Здравейте, това е предаването Хитове в мрежата. Наш гост сега е Александър Сиди, съпредседател на ВМРО. Здравейте, господин Сиди. Здравейте. Поканих ви да говорим по темата какво правителство си отива и какво идва от това, което видяхте. Ами, мога да кажа, че със сигурност поне министър-председателя новия ще ни отведе в други висоти, ще отведе България. Все пак, така, това е една от често коментираните шеги в мрежата по повод неговото име. Това, което си отива и си отиде, всъщност това е едно от най-добрите неща, които се случи на България последните много-много години, защото това беше най-некадърното, най-корумпирано и отвратително правителство, като сглобка, която абсолютно невъзможна да се случи, като зачитане изцяло и само интересите на различни външни за България фактори. Така че най-хубавата новина е, че това правителство отиде. Правителство на Кирил Петков. Между другото, то си отиде с един сериозен скандал. Няколко всъщност, но този, който така ми се иска да коментираме, тази снимка, която вчера излезе в медиите, която едни хора нещо обясняваха как била фалшива, пък била реална и така нататък. Където Лена и Киро се държат за ръце ли? Ами, всъщност, те не се държат за ръце, да се оказа. Аз ще пусна тази снимка, може да я покажа. Но аз друго исках да кажа за тази снимка, защото снимката всъщност е показателна за това как си отива това правителство. Отиде си със скандал. Отидаха си Кирил Петков и Лена Бориславова. Буквално. Без значение дали се държали или не за ръце. Първо, това е първия началник на кабинет, който върви редом до министър-председателя. Обикновено неговата роля е по-отзад. Ролята му е да управлява администрацията на политическия кабинет. Не му е ролята да стои до министър-председателя. Какво прави там е друга тема. Някой казва, че тя управлява. Да, но друго исках да кажа. Тази снимка е показателна за това в какво общество живеем и какви всъщност как това правителство дойде на гърба на лъжи и манипулации и си тръгва на гърба на лъжи и манипулации. Защото аз си спомням за снимки. Ние се управляваме по снимки последните 2 години. И сега мога да бъда наречен, може би, най-големия привърженик на Борисов, което е тотално невярно, особено с неговото тежко предателство по отношение на Република Северна Македония. Аз съм негов основен критик. Но той си тръгна от властта с една снимка. Снимка на чекмеджетата му, която снимка, между другото, много щедро коментирана в социалните мрежи и в медиите. Няколко най-различни институции казаха, че била фалшива, други казаха, че не е фалшива. Имаше спор по темата. Но българското общество кредитира тази снимка с доверие и свали Борисов и най-ужасното и омразно правителство на света въобще, както беше наричано от същите тия хора, които вчера си тръгнаха. Но не за снимката на Борисов искам да говоря, за снимката на Красимир Каракачанов с турбичка Била. Защото ето това е манипулация. ВМРО беше обвинено като най-тежко, ужасната партия, защото, видите ли, крепяла правителство на Борисов до последно и защото Красимир Каракачанов ходил с турбичка Била да купува самолети на хартия. Цитирам почти изцяло лъжите манипулациите в интернет. Първо, тези, които го обясняваха дълго време, сега последната седмица, в деня, в който Корнелия Нинова връщаше мандата, Демократична България, същите тези, които измислиха всички тези лъжи и манипулации, си късаха ризите по студията и обясняха как не трябва да има избори, как трябва да се закрепи да има правителство, защото, видите ли, България имала нужда от правителство. Същите тези хора, които обясняваха преди, че трябва да си тръгне правителството незабавно, защото, видите ли, те трябва да дойдат на власт. Сега реват, защото няма да влязат в следващия парламент, ако не са прегърнат с Продължаваме промяната. Тези хора измислиха снимката с трубичката на тази голяма търговска верига. Тези хора, не някой друг. Което беше фотошоп. Естествено, и ако вчерашната снимка, която предизвика толкова бурни реакции, е споделена от националната телевизия, в нея някакъв ъгъл, ракурс показва някаква зрителна измама, за трубичката нямаше никаква снимка, която да показва каквато и е зрителна измама. Но тези същите хора го правиха. И когато вчера доста хора публикуваха тази снимка, виждах най-различни хора, които публикуваха опровержение, защо публикувате и пускате фалшиви новини и така нататък. Тези хора, аз проверих някои от техните профили, щедро са споделяли шаржовете с Красимир Каракачанов. Самолетите на хартия, което ни обвиняваха, че това било най-големия грях, как Красимир Каракачанов купил самолети на хартия. Тези хора, същите Кирил Петков и компания, само преди няколко дни се опитаха да купят 8 от същите самолети на хартия, още 8. Не им се получи поради това, че не им стигна времето. Дали е добро или не е добро за държавата, не мога да кажа. В смисъл, има си военни експерти, те ще кажат дали имаме нужда от тях. Но в случая, когато обясняваш нещо,
защото те дойдоха на власт с тези лъжи и манипулации. Дойдоха на власт с това, че видите ли, ВМРО не е лошо нещо, те е подкрепило правителството и в същото време те правят абсолютно същото. И тук не мога да си отговоря на простичкия въпрос. Ние толкова ли сме глупави като народ, да искаме да се лъжим постоянно? Не го разбирам. Защото това, което се случва, е абсурдно. Днес излезе председателя на КЕВР, който поради безумието на бившото вече управление беше избран противоконституционно предишния председател и се върна стария председател, който, впрочем, е от Демократична България, един от близките хора на Костов. Тоест не е някой назначен от Борисов човек, който, видите ли, е на ГЕРБ и ДПС. Не категорично, това е човек на Костов, човек, който винаги е бил в редиците на Демократична България. Та той излезе днес и обясни, че ние си купуваме руски газ от посредници. И цената му е с, той каза 20%, аз съм чувал 30%, но с проценти нагоре. Тоест това, което направи Кирил Петков, е ние да спрем да купуваме руски газ от Газпром. Но продължаваме да купуваме руски газ от различни посредници, които купуват от Газпром. Тоест това, което направиха тези хора, е да сложат едни хора по тръбата, за да получават комисионни. Тези комисионни, може би прокуратурата трябва да каже къде отиват, защото със сигурност има и комисионни в тази сделка. И всъщност техният човек излезе днес и го каза. Огромната лъжа на Кирил Петков. Въпреки че ние спряхме да плащаме по начина, по който искаха Газпром, въпреки че половината Европа продължава да го прави, това категорично, тази диверсификация, с която лягат и стават хората от Демократична България, продължаваме промяната, тази диверсификация всъщност въобще не се е случила, защото ние продължаваме да купуваме газ от Газпром, само че през посредник. Това, което също каза днес, също много важно. Кирил Петков обеща 7 танкера, които ще дойдат. И днес Иван Иванов каза, че те могат да дойдат и 70 танкера, но то не е проблема в броя на танкерите. Проблема е в това, че няма запазени слотове, където тези танкери да бъдат разтоварени и газта да бъде докарана до България. Тоест няма никакво значение колко танкера ще дойдат. Не са 7, 3 са, както каза господин Иван Иванов, цитирам го дословно, но въпреки това и 30 да бяха, няма къде да бъдат разтоварени. Тоест цялата онази лъжа и манипулация последните месеци, в която живеем, показва едно единствено нещо. Това беше най-некадърното управление и аз изключително се радвам, че то си тръгна. Какво ще донесе това управление, което започна работа си от вчера, не знам, но много се надявам, че ще изпълни основната си роля и задача, а тя е именно да направи едни честни парламентарни избори, за да сме сигурни в резултата, който ще се случи на 2 октомври. Добре, но вие видяхте как се предаде властта в различните министерства. Какво според вас се случва с Румен Радев, който на практика като че ли управлява най-много през последната година от всички възможни правителства? Президента управлява повече от половин година. Кажете ми, това, което се случи с уволнения Никола Стоянов, който беше на ВМЗ Сопот, който беше назначен за икономически министър, mm-hmm. на мястото на Корнелия Нинова, която го уволни. Mm-hmm. Там имаше жесток конфликт. Според вас, какво се случи? Аз искрено нарочно се забавлявах. Нарочно ли го прави? То е забавно, наистина. Искрено се забавлявах. Не, разбира се, сигурен съм, че президентът по никакъв начин не е искал да прави нещо такова. Случайно се е случило. Категорично това е унижение на Нинова и нищо друго. Сега този човек може да е с най-прекрасните качества на света. Не го познавам. Нека да видим от неговата работа. Но в крайна сметка това е наказание за Корнелия Нинова. Защо го прави господин Радев? Не знам. В крайна сметка това е партията, която го издигна и го направи президент. Но какви са техните вътрешни взаимоотношения? Не е работа нито моя, нито на ВМРО да коментираме. Интересно е, аз отстрани като наблюдател искрено се забавлявах на това, което се случи, особено при предаването на властта. А между другото, по-забавно ми беше предаването на властта в Министерство на транспорта, където се оказа, че министъра на транспорта просто не се е появил и се е заключил, доколкото разбрах в кабинета си, или кабинета му е бил заключен, той дали е бил вътре, не знам. Но това е част от цялото това управление, което управляваше държавата единствено и само чрез разкази в интернет и в телевизиите. Този същия човек, само едно изречение, този същия човек беше изключително смел да каже как за първи път БДЖ е на печалба от 20 години. Оказа всъщност, че не е съвсем така, просто са спечели едно дело, с което са влязли едни пари, които нямат нищо общо с печалба на дружеството. Но ето това е лъжата и манипулацията във всяко едно място, което се сетите. По отношение на продажбата на оръжие, Корнелия Нинова се клеше, че кълнеше, че няма
такова нещо като продажба на оръжие, се оказа, че всъщност ние продаваме оръжие, даваме оръжие не за Украйна, а за Полша. А Полша какво ги прави, вече е друга тема. Тя ще е да следи сега всеки патрон. И съответно, слагането на този човек, аз съм сигурен, че конфликтът има в основата на това какво оръжие се произвежда и на къде се праща. Така че този човек ще има абсолютната идея, според мен, да изкарва всеки ден онези неща, които Корнелия Нинова е замитала от министерство. Убеден съм, че ще излязат много интересни неща следващите седмици. Тоест, вие смятате, че ще се осъществи това, което някои предполагат, че ще се извадят кирливи ризи? Категорично това управление беше изключително некадърно, така че където и да пипнете, със сигурност има какво се извади. Нямам никакви съмнения, че тези хора са правили глупости. Днес го доказаха с документите, които излязаха за гъста. Всичко това, което ни разказваше измамникът от Канада, се оказа вярно. Всичко това, което ние разказвахме за него. Той разказваше как диверсификация, как видите ли, газ от щатите идва. Лена Бориславова разказваше как 4 пъти по-ниска ще бъде цената на газа. 60% днеска поискаха вчера всъщност от Българгаз. Увеличение на цената. Американски газ така и не дойде. Ние продължаваме да купуваме руски газ, но през посредници. И това са едни пари, които българските данъкоплатци, българските граждани плащат в повече за това, че някой е решил да се прави на мъж или по-скоро е намерил една чудесна схема за финансиране на собственото си битие. Бойко Рашков също се похвали със своите постижения, включително и заплащането на хората в МВР. Аз бях изненадан от това, че господин Рашков каза, че е завършил реформата в МВР на 99%. Това категорично не кореспондира с премиерът, който му беше, когато управляваха, защото премиерът сам за Бойко Рашков каза, че той е твърде възрастен да изпълни реформите в МВР, затова ще бъде пратен в КОМПИ. Така че съм изненадан, нещо не съответстват между двете неща, но това може би единственото несъответствие между думите и делата на господин Петков. Затова и съм изненадан, че така лъсна на свето. Добре, а защо според вас президента не е върна обратно Бойко Рашков за министър на вътрешните работи? Не мога да кажа. Очевидно има разграничаване между президента и управляващите до сега, поради някакво тяхно вътрешно скарване. Една от темите, по които според мен прехвърчаха искри, беше темата Македония, защото президента държеше на правилната, според мен, позиция по отношение на Македония, докато Кирил Петков беше дошъл на власт с идеята да продаде българския национален интерес там и го направи, за съжаление, с не без помощта на Бойко Борисов, който в последния момент успя да плюе върху собствения си подпис. Сега, тъй като вие бързате, останаха само 2-3 минутки, какво ще прави ВМРО в следващите дни? Знаем, че ще се събира ръководството. ВМРО започваме разговори в направление на това да се опитаме да съберем хора, формации, билото политически и неправителствени, хора, които мислят в една посока за бъдещето на България. Причината за това е, че виждаме как в 47-то Народно събрание, това, което се вижда по социология за 48-то Народно събрание, има хора, които много активно обичат Америка и Запада. Има хора, които много активно обичат Русия и Изтока. Няма хора, които активно обичат България. В цялата тази политическа установка и в това да гледаме дали Нанси Пелоси ще кацне на тайванското летище или пък няма да кацне, дали ще тръгне трета стълна война от Китай, от Косово или от Украина, пропуснахме една много интересна среща, която се проведе последните дни. И това е една среща, която се случва преди всички избори. Срещата на Мустафа Карадая с неговия политически баща Ердоган. И тази среща някак си премина в медиите, просто е така, като някаква новина. Това е страшно. Даже поредно. Ги нямаше в централните новини. Да, това е нещо, което се случва, което ни предупреждаваме отдавна. И между другото, завъртя се разговор, даже тръгна от вашето студио по отношение на Има такъв народ. И аз, между другото, бях изненадан от реакциите, които се получиха след това, защото видите ли, сега ние сме и харесвали, пък не сме и харесвали, пък сме искали да влезем на всяка цена в събранието. Не, категорично не искаме да влизаме на всяка цена в събранието. ВМРО е готово да се яви самостоятелно и това няма никакъв проблем пред нас. Въпросът е в това да се опитаме да върнем нормалността в политиката и в държавата. Слави Трифонов имаше правилни изказвания по темата Македония. Дали това са били мотивите му или не отзад, не мога да кажа. Факт е обаче, че неговият министър Генчовска в крайна сметка подписа документите за Македония. Факт е, че това, което се случва сега с
Ердоган и Мустафа Карадая е причината. Причината за това е Има такъв народ, които гласуваха възможността за повече секции в Турция. Така че ние имаме много теми, по които може да се караме. И тук е въпроса да продължаваме ли да се раздробяваме на все по-малки парчета и да се караме все повече и да се делим, или да се опитаме да намерим някакъв път напред. Очевидно с Има такъв народ няма да стане такъв път и това няма нищо лошо. Аз лично смятам, че начинът, по който те отговориха, абсолютно незрял и категорично не може да се води разговор за някакво общо бъдеще. Тук не говорим за коалиция, тук говорим за правенето на пробългарски блок, защото в крайна сметка в нашето събрание няма хора, които милеят за България, пак казвам, има хора, които милеят на изток и на запад. Това, което се опитваме да направим в момента, е да водим разговор с хора, които мислят като нас. Да се опитаме да формираме нещо, което да бъде не за тези избори. И тук не говоря възможността за коалиция. Според мен е малко, по просто причина, че няма достатъчно време. Тук говоря за правенето на един бъдещ блок, защото в 48-то събрание не вярвам да се състои от ново правителство и може би ще отидем на избори за 49-то. Тоест трябва да подготвим нас, а и хората, които мислят като нас, за една по-дълга битка, защото битката е за България, битката е за връщане на българските национални интереси там, където е мястото, нещо, което ВМРО е показало във времето. Защото в цялата тази политическа борба ние забравяме едно нещо. Държавата умира, демографски умира, умира като държавност, като нация и всъщност това, което трябва да тръгнем да правим е едно всенародно въстание, да си върнем тази държава. Без онези популистски приказки, като някои хора, които твърдят ежедневно, че са българи. Това, че разказваш ежедневно, че се бориш за българщината, не те прави в никакъв случай патриот и националист. Правите човек, който търси и гони рейтинг. Виждали сме го във времето. Това, че отиваш на закуска в американското посолство, категорично не те прави добър български политик. Прави се добър американски слуга, но не е добър български политик. Така че това е пътя, който ние си представяме. И за разлика от останалите политически формации, например, ВМРО тръгна по този път. Променихме своето ръководство, подмладихме го, сменихме си лидера с идеята да представим една нова визия. Та нова визия няма да стане за един ден, разбира се. Но тази нова визия е пътя, по който ВМРО е плъвил и пътя е ясно и напред и нагоре. То няма друг. Така че това, което ще направим утре на ръководството, ще си говорим с нашите колеги, какви са пътищата пред нас. Ще се опитаме да направим една голяма среща на хора, които мислят като нас, на политически формации, с които имаме връжди в миналото, но бихме могли да седнем на една маса да си говорим за България. Хора, за които ние поне смятаме, че няма достатъчно доказателства и данни, че са агенти на едно или друго посолство на влияние, агенти на влияние на едно или друго посолство. Така че това е пътя, който ние си представяме. Ще направим една такава среща, от която не е задължително да излезе коалиция. Но е среща, в която можем да си говорим за това какви са приоритетите на държавата. Приоритетите на държавата са да си спасим държавата в тая безпрецедентна икономическа криза, защото това, което се случва, е жестока демографска катастрофа. Продължават едни хора да бягат навън. Виждате последните данни. В България цените се дигат 2-3 пъти повече, отколкото цените в Европа. Съвсем логично е в момента да търсиш изход навън, просто защото нямаш друг път и избор в България. Ако не решим газовата криза, излязаха вчера бизнеса и казаха, че 250 000 човека ще останат на улицата. Те хора ще избягат от страната. Тоест това е път и ние трябва да се опитаме да си върнем държавата и да се опитаме да намерим правилния път, за да може всеки един българин да се чувства добре в собствената си родина. Много ви благодаря. Това е интересно. Ще проследим как ще протекат тези ваши срещи. Това, което казахте, че ще се работи за един бъдещ блок, патриотичен блок, е много интересно. Желая ви успех. Знае, че бързате, затова тръгвайте. Аз ще продължа с зрителите. Междувременно, докато набирате телефона, ще ви пусна тази красива картина на Кирил Петков и Лена Бориславова по стълбите. Ако искате някой да хване... Така, това бяха кадри, които излъчихме от сайта на Blitz.
Всъщност те са заснети от БНТ, участваше в този кадър и България On Air. Всъщност всички отразиха тези кадри. Те бяха публични, естествено, това, което се случи на стълбищата на Министерски съвет. Сега имаме веднага зрител. Слушам ви. Ало? Здравейте. Добър ден, госпожа Рудов. Ами, понеже снимката е толкова очевадна, парадоксална, тъжна, ако щете дори малко гнусна, защото действително се оказа, че през това време сме се въртяли около пръстена и настроението на една началничка на канцелария, в кавички, да не кажем някаква по-обидна дума. Но това, което исках да кажа, защо наистина не се направи една ревизия на статуса или с какви наистина дипломи тия двама измамника се добраха, лъгали са. Да кажем, президента е проявил някаква наивност, когато са го лъгали преди една година. Но когато той подписа документ, в който се доказваше, че е противоконституционно назначаването на министър, тогава на икономиката на Кирил Петков, защо това не го направих? Защо не се стигна до нещо по-сериозно? Защото тук се касае за много сериозно погазване на Конституцията. Във всички грехове беше обвинен Бойко Борисов. Вие сте телевизионист от години и знаете как се монтира. Понеже имам представа от това, никой до този момент не може мен да му убеди, че тия прословути килчета и пари не са монтирани, и то много грубо. Госпожо, много сега ще ви кажа едно нещо по този въпрос за килчетата. Аз съм разследващ журналист. Винаги, ако нещо може да се докаже, ще направя всичко, през трупове ще мина, за да го докажа. Когато който и да било иска да докаже, че Бойко Борисов е свързан с тези кюлчета, той прави един кадър общ кадър. Той направи отделно снимки на чекмеджета с кюлчета и отделно Борисов. Това е разковничество. Ако имаше общ кадър, никой точно нищо нямаше да може да каже. Защо точно не направих общ кадър? Еми, точно това искам да ви кажа. Точно вие разбирате какво значи монтаж. И то е елементарен груп монтаж. Искам да ви кажа, че се налага. От тук нататък няма какво да питат прокуратурата и така нататък. Дори снимката с кюлчетата самата, тя да е истинска, нищо не може да докаже, че Борисов е там и че участва в това. Абсолютно. С две ръце го подписвам това нещо. А искам да ви кажа, че ми се е налагало да монтирам реч на Тодор Живков, в която той говореше като, след това говореше като Цицерон. Не е нужно да ви казвам как се реже, как се сменят, как се правят букви. И така, както и да е, това е едно на ръка. Имам представа, да. Искам друго да ви кажа, нещо, което наистина ме потресе. Вчера този човек, за Кирил Петков говоря, ми вие направи ли ви впечатление, той два пъти обиколи да си вземе довиждане. Изглежда, много му се искаше да му запомнат физиономията. Беше абсолютно нелеп, както винаги. За първи път прочете си това, което му бяха написали. Слава Богу, този път баща му няма да дойде да ни обяснява какво е искал да каже, но за съжаление се оказа днеска, че това, което е казал, е лъжа. Отново. И друго, което моите, просто ви моля, точно вие се разследваш, журналист, направете някаква наистина справка, поинтересувайте се, ако щете и постфактум да излезе. Това, което в момента този адвокат е тръгнал да разнищва, че и Асен Василев, и той фактически даже пък няма и висше образование. Но хубаво да кажем, че успяли са някакси. Въпросът е, че през цялото време те лъжиха. Асен Василев си позволи нещо, никой, който не си е позволявал, да псува от трибуната
и да ме карат да правя какво ли не, както ако трябва да си припомниме неговия израз. Просто ви моля, наистина, познавам ви, помня ви каква разследваща журналистка бяхте. Направете нещо вие, защото другите като че ли някак си го замитат. И нещо, което искам да кажа по отношение на медиите, които казват колко са били свободни. Ами искам да ви кажа, че ако това, което правеше Кирил Петков, го правеше по времето на Бойко Борисов, значи щяха да му разкажат фамилията медиите. Точно излизаха кюлчета, не знам какво си, нищо не се правише. Говореше се, никой не смееше да каже какво прави Кирил Петков. Така, че интересното е, че след всичките лъжи, накрая лъсна, че Кирил Петков лъжи и жена си. А, това две мнения по въпроса, то се виждаше от самото начало. Но просто от сърце... Според мен, дори да няма физическа интимност, да го кажем така, между двамата, начина по който се държат е абсурден на публични места. Съгласете се с това. Ама как да не е абсурден? Дайте да си поговорим откровенно. Последното посещение на Кирил Петков в АЕЦ Козлодуй. Той отиде там с министъра на енергетиката, но на масата седеше Лена Бориславова в качеството си на каква? На началник на кабинета, който е в Козлодуй. За какво? За какво седи там? Да определя кой какво ще каже? Извинявайте, всички ние имаме представа от най-малкото сме гледали колко министри как са се държали. Никой а това не ходене в по тъмните коридори нагоре по стълбите към някаква стая, където влизат заедно и той я пипа. Аз ви казвам това, ако беше по времето на Бойко Борисов, значи медиите щяха да го разпънат и не знам какво си. Никой не смееше да каже. С изключение на ПИК, никой не излезе с някакви опровержения или коментари и всичко. Усмихва ми се с крива усмивка и си говори както трябва. А девойката си показваше уж някакъв пръстен. Жалко за това момче, ако наистина имат някакъв сериозен... Мен ми е много жал за онази симпатична канадска жена Линда с тия три дечица. Ами, какво да ви кажа? Оказва се, че тя работи. Тя е работещата. Ако това е истина. Ами, да, жалко за нея, което това, което казват ние, понятие си нямаме, защото също не е показвано как е спрян самолет, в който тя като се качва и след това Елена Бориславова се отива. Можете ли да ми обясните? Никой от нас не знаем какво е станало. Това само го чухме. Никой не знае. Така че просто мисля, че затъмнение в медиите имаше по времето на Кирил Петков, а не при Бойко Борисов. И при с Обединените патриоти. Колко Обединените патриоти, пък колкото отнасяха арогантност, гаври и така нататък. Мен сега в това правителство обаче много ме смущава фигурата на Велислав Минеков. Да. Този човек, който си позволи да нахлуе и в труд, и държанието му. Той също нищо не доказа. Той се държеше като неадекватен. Той за мен също не е съвсем адекватен. И той, не знам пък сега него за какво го избра пак президента. Може би все пак президента се опитваше да вземе от различни политически партии представители и все пак този човек, Велислав Минеков, който действително направи доста гафове, за труд въобще да не говорим, не беше единствения гаф, но той все пак е от това отровно трио и представлява тази група хора. Ама това отровно трио, ако трябва да бъдем от... Те нищо, не само нищо не направиха, те бяха точно отровни за всичко, защото никой мен не може да ме убеди, че това отровно трио не беше поддържано от Дубай. В крайна сметка се кой ги поддържаше? Откъде взимаха тия тонове туалетна хартия и не знам какво си? Как така? Откъде? И още, например, ако си спомните вие, ето ви пак повод за разследваща журналистика. Извадиха това, че са бити под колоните. Страшно е това нещо, на никого не го пожелава. Но госпожа Рудов, в
спомнете си кадри, в които се показваше също другирани момченца и момиченца, които вадеха паветата, жълтите павета, които са, ако щете, дори те се водят и като национална... ценност, да. Да, и това нещо. Те ги имаше тия момченца в кадър и се виждаха някой да направи нещо за тях. Някой да направи разследване за тях. Как е възможно? И в момента, ако минете по цар Освободител, заят дупки. Как така? Те хвърлят павета срещу властта, разбиват, имаше полицаи ударени, за това, че те са ги били там зад колоните. Сега не знам колко са били в правото си, но във всеки случай нека да погледнем и другата страна. Благодаря ви. Добре, много. Благодаря ви много, тъй като доста си поговорихме с вас. Извинявайте за безпокойството. Няма за какво да ми се извинявате. Всичко е наред. Затова сме тук. Сега ще ви пусна един коментар във Фейсбук на Борис Вардев, комунисти сър. Цитат на Нинова: Радев е трябвало да прояви повече въображение, можеше да назначи Александър Михайлов от Кинтекс за министър. Върху него поне има вече две дела. Отдолу този Александър Михайлов, който беше на Кинтекс, знаете, и той уволнен. Писа: Корнелия Нинова публично призна, че от страх да не стана служебен министър и да я ревизирам, са заведени две дела срещу мен. Загубени са над 70 000 лева за тях от държавата и никой няма да й търси отговорност за това. Част от обществото знае, че от около 3 месеца водя спор на принципна основа с Корнелия Нинова. Твърдо отстоявам три каузи. Не може тя да лъже за мен и причините за моето уволнение. Завел съм срещу нея две дела и сам си плащам разходите по тях. Второ, изобличаване на злоупотребите и с властовите ресурси. Скандално е тя да се опитва да назначи директори в най-големите държавни фирми на тъмно, с съкратени срокове и реално без конкуренция. В предпоследния ден като министър уволни ръководител на държавно дружество с 30 години опит, за да назначи председателя на БСП Казанлък. И трето, обществото има право да знае къде отива българското оръжие, особено когато бившият министър, разрешаващ износа, публично е заявявал многократно, че не би допуснал експорт за Украйна. Нека да чуем друг зрител. Слушам ви. Ало, добър ден. Здравейте. Провокиран съм от изказването на предишната дама, която толкова продължително и така патетично разказваше пропустите, които е направил министър-председателя и госпожа Елена Бориславова. Това е нещо съвсем нормално. Аз го гледах по националната телевизия, а вие това, което го дадахте, просто съвсем има голема разлика. Ами нима госпожата забрави, когато нейният любимец от разговора, който проведе тя, от изказването, което проведе тя, когато наричаше вас журналистите мисирки. Вие чувствахте ли се, че сте мисирка? И какво направихте по вашата телевизия? Коментар направихте ли? Ами когато министър-председателя Бойко Борисов на едно събиране на ГЕРБ галеше по косата ПКП и наричаше председателя на Народното събрание на Република България с тези приказки. Беше ли морално? Какво направихте вие да коментирате? Нищо. Напротив. Напротив, ние сме били винаги много критични към Бойко Борисов. Изключително критични. Нашите събеседници също по принцип, макар че ние каним и от ГЕРБ хора, както от всички други партии, но така или иначе, като цяло в нашите предавания сме били изключително критични към Бойко Борисов. Така че по никакъв начин не може да ни обвините в някакви симпатии или по някакъв начин да сме замазвали нещата. И исках да кажа по повод изказването на госпожата, и както всеки, който работи, допуска грешки. Така или иначе, тя толкова го величаеше Бойко Борисов. Еми ето, видеше, че хората не го желаят. И друго искам нещо да кажа. Бързичко, защото приключваме. Подписването на...
на договора с Република Македония. Видяхте опозицията в Македония какви неща прави, какво нещо в България. Само ВМРО направи и няколко плахи опита за срещу договора, който подписа министърката на външните работи. Благодаря ви, не плахия, много остра реакция имаш от страна на ВМРО. Благодаря ви, ще се видим след 15 минути. Thank you.